Добре дошли на Зарко си харчи заплатата от YouTube за напълно ненужни неща. Днес смятам да купим най-интересните, тъпи и ненужни неща и да ги тестваме, за да видим дали всъщност си струва да ги купите и вие. Наскоро с Йоана търсихме подаръци за наши приятели. Паднахме на това. В смисъл, кажете ми как да не го купим това нещо. Именно този сайт и още един, този. Да, именно. Кажете ми, че това не е як подарък. Това ще върши работа за хората като майка ми, особено която хареса да си полива лаптопите с кафе. Само казвам. Именно тези два сайта не ни спонсорират, но в тези сайтове набързо прегледах какво може да намерим. И просто си казах, окей, това според мен е цяло видео. Добре, започваме с дреболиите. Добре, отиваме на всички подаръци. Окей, добре, започнете. Квото ми грабне ухото, да, квото ми грабне ухото, веднага не го взимам. Търся нещо, което да ми направи впечатление. Някакви вентилатори, някакви... Портатива, блендер, бутилка. Приготвяй си любимите смутита, дори когато си на път или на къмпинг, с помощта на тази преносима блендер бутилка за презареждаща батерия от USB и е супер. С презареждаща батерия от USB и супер мощност. Мале, аз не мога чета. Това е интересно, не? Не. Разтегаема вилица. О, майко ми, бе. На пръв поглед, обикновена вилица за храна, но не и след като я разпънеш. Дължината ѝ достига 64,5 см. What? Купувам. Мрем. Имаме някакви... Надуваеми работи. Ууу, шапка с вентилатор и соларен панел? Става все по-топло! Но вече има хитър начин да се разходиш. Знаете ли, ще се опитам да ви го продам това нещо. Няма го купя, аз обаче искам да ви го продам. Тази шапка с вентилатор, който се захранва от соларен панел, разположен върху козирката й. Вентилаторът се включва автоматично, щом слънцето те напече и се спира сам, когато отидеш на сянка. Купихте ли? Тук е някакви скучни работи, хора. Ууу, мини ретро аркадна машина с 240 игри. Не, не е толкова необичайен подарък това. Пиано за туалетна със звук? Мини голф за туалетна. Изобретение, което променя представите ни за нестандартното. Осигурявайки неподражаем начин за забавление на най-неочакваното място за това. Купо. Вече съм на 34-та страница. 35-та страница. Мини проксмокачка на батерии. Изчерпан. Каска за бър... Изчерпан. Окей, мисля, че е крайно време да сменим сайта. Влизаме откъдето поръчах неразливащия се термос. И отиваме на подаръци. Белашка с контейнер за плодове и зеленчуци. 5 лева. Хора, аз като един професионален готвач го оценявам това нещо. Изглежда на мини пръхосмокачка. Добавя количка. 7-ма страница. Няма нещо вау, има много дамски продукти. Лед музикална кружка с дистанционно! Това Айнщайн ли е, бе? Добре, кружка. Още по-добро! Очила за дневно и нощно виждане. Кой не иска да вижда в тъмното, бе, хора? Има видео за самия продукт. If you wear glasses, driving at night can be downright dangerous and stressful. Difficulty seeing? The glare of oncoming headlights? Well, not anymore. Introducing HD Vision Night Vision Wraparounds. These amazing night vision glasses fit over your existing eyeglasses. Вижте колко е щастлива. Как да не ги купя? Нищо интересно. 3D масажор за цялото тяло. Този масажор изглежда малко като един голям хуй. Кухня с коренде, Nicer Dicer. Nicer Dicer, хора. Are you tired of spending morning, noon and night preparing meals? Да, наистина не ми се реже, по принцип не ми харесва да режа. Slicing, dicing, chopping and grating to last a lifetime? Do you have a pile of appliances and parts that clutter your... Да, има много продукти, да. It would be nice if there was one product that could... Oh, майко мила! Купувам! Купувам! Well, it's here. And it's not just nice, it's Nicer Dicer Plus.
Nicer Dicer Plus. Хора. Хора. Моля да купя 20. Запишете си и получете незабавен имейл, когато този продукт е наличен отново. Emotional damage! Одяло с ръкави, Snuggle for Kids. Кучето идва ли с одялото? Добре хора, би трябвало доставката да бъде 24 часа, т.е. ще се видим точно... Сега! Много съм хайпнат, не знам що! Едното е 55, другото е 35... 90 лева точно. Без доставката. Моля да харесате. Така! Айде ще започнем с... това. Това казвам, по никакъв начин не са ме спонсорирали или нещо такова. Доста хубава опаковка има. Доста качествено. Вириста! Чакайте, трябва да го тестваме това нещо. О, не! Свърши ми храната! Какво ще правя сега? Там е много, много, много далеч. Вижте как се отгъва това. О! Взех си ябълка! Искате ли ябълка, бе? Качеството на вилицата не е нещо вау, но погледнато реално, това може да е добър магически трик. 9 от 10. Следващото нещо. Оу, майко мила. Това е доста... интересна курица. Нещо доста лопа. Голф топчета! Оу, майко мила. То наистина е... като на снимката. Do not disturb! Warning! Keep away from fire! Не знам кой... какво трябва да е ял. Ама... да, не може да имате експлозивна диета. Значи... това е полето. Трябва да сложим тука. Дупката. Дай да видим. Хо-хо! Добре. Вършат си навредно тук работата. И... оооо! Та тук зимата може да ви отоплява краката, бе хора. Добре, как мога да го усложня? Голфа за Кенеф 10 от 10. Купувайте. Следващото нещо е от Варди. Не ли от Ехо БГ? Това изглеждаше много по-голямо, хора. HD Vision, хора. Ако искате да гледате през очите си с високо качество, Daddy, chill. Това е продукта за вас. Fits over prescription glasses, high definition lenses. Самия факт, че изглежда по този начин. Според мен е седяло поне едно 30-40 години в някой склад. Виждам как ги е валяло дъжда тук. Много хубаво, доста хубава опаковка. Ооо, те идват надраскани. А? Чакайте, че ви сега ще прогледнете в тъмното. Хейтерите ще кажа, че не се струва. Аз за сега харесвам дизайна. Яко. Да. Добре. Тези... с тъмните очила трябва да виждам... майко, това ще ми махне. The prophecy is true. А тия са... мисля, че она баба ги беше сложила в тъмното, нали? Матрицата е, ват! Мисля, че трябва да ги тестваме вечерта. Добре, в момента е 10 часа вечерта. И съм готов да пробвам невероятните очила. Смятам да пробвам тези. Аз нищо не виждам. Не знам дали на камерата нещо се вижда. Но да, нека тестваме. О, не. Това са тъмни хора. Аз наистина нищо не виждам. Това е шегата на страна. О, майко мила, добре, може би са другите. Чакай, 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 може би са другите. Мисля, че се вижда малка разлика, но черното си остава черно. Всичко бяло е жълто просто. Колко пръст ти показвам? Много смешно.
12 от 10. Кутията, самия факт, че идват така автентично надраскани и самия факт, че тоя маняк Гари се казва вече, изглежда толкова готино с тия очила. Не знам, купувайте. А тия след малко ще ги тестваме. Обаче, ето. Белачка за контейнер. Моля? Белашка с контейнер. Аз не мога да чета. На снимката изглеждаше много по-голяма. А, имаме син цвят. Това ли съм избрал като цвят? Бе, нека тестваме. Вземи на тая краставица. А, видимо виждате. От жунглата. Е, то буквално трябва това направя. Работи! Окей. Малко е малка самата белачка и това изглежда готино, както тук не намърсяваме. Според мен проблема е в краставицата. Защото не знам дали е по-бързо от нормална белачка, но идеята е тука. Просто качеството не е. Яка идеята, може би бих му дал 8. Само като прочетете това, знаете, че е quality. LED музикална кружка с дистанционно. Някой може да ми обясни каква е логиката на това нещо. Защо аз трябва да си цъкна кружката и да слушам музика от нея? Дистанционно! О, вау, това е голяма кружка, хора. Това наистина е голяма кружка. Отлежда, че има бас. Имаме батерия! Има лек заряд. Нека пробваме. Сега гледайте, слагам го и гърм. Включвам го в контакта. Ако не сте се абонирали, може да го направите сега, просто е така като за спомен, нали? Защото не се знае. Добре, как се свържа? Flash, smooth. Чакайте, червено. Зелено! Добре, чакайте. А, GKZ RBG. Няма никакви инструкции. Добре, чакайте да пробваме. Представете си. Стоя си така, чета книга. Добре, това не може да си го представите. Седя си на лаптопа. Слушам си музика. И си сменям цвета на жълт. А, не, на розов. Това е лилаво. Представете си, че е тъмно. И свети това. И хората, които нямат... Това не е спонсорно, пак казвам. Не знам, що ви надъхвам да го купите това нещо. Ама... Обаче хората, които нямат тон колона и искат хубав вайб. И е силна. Я, оф. Добре, не работи. Хора, това нещо е просто невероятно. Наистина. Добре! Аз съм още в шок. Имаме The Blanket That Has Sleeves. Това не беше ли за деца? Или... Сега да ми обидя тая баба тук, ама не ми прилича на дете му. Special bonus included inside. Compact pressed open booklight? Имаме някакъв бонус? Вие виждате ли някаква разлика? Може би не само това, че са пенсионери на кутията и не само, че пише топло детско одеяло с ръкави. Какво ще кажете за цвета? Това не ми изглежда на синьо. И къде ми е бонуса? О, това е от тая спарващата материя. Това някой носил ли го е? О, майко ми, мирише много дам. Това да не биде на металото на Хари Фотър, бе. Къде е другия ръкав, бе, хора? Това се едно аз съм го ушил. И... Чай. Хора, вижте. Тя има тук нещо, което си го е нахлузила. Друго обаче. Аз що го нямам това, бе? Това е на металото на Хари Фотър. Първото, което е пълен гарбич материята, второто, което е някой го е носил,
Третото, което е защо не син цвят. Четвъртото, което е защо мириш толкова лошо. Това беше бързо включване. Ами, хора, аз лично съм много щастлив. Не очаквах да имам толкова качествени покупки и толкова сполучливи неща, които аз ще използвам. Според мен са три нещата, които се заслужава да ги купите. Номер едно, вилицата. Аз не съм очаквал наистина да бъде толкова качествен продукт. Второто нещо е това. Това наистина ме впечатли. И виждам логика в него. Според мен се заслужава. И разбира се, най-важното според мен е голфа. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се и ако искате, може да направим още такива видеа. Даже може да ми пратите някакви продукти в Instagram, защото в YouTube не може да... Сега как ще виждам в тъмното? Защото в YouTube не може да пускате линкове, така че в Instagram ме последвате и там ми пишете. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, харесайте видеото, абонирайте се! И до следващия петък. Peace.